Здравейте, геймери, това съм аз, Салко БГ, и тук до мен е Дърдък утре, който е от PvP Gaming Team, канала им в описанието. Да, той е неприличен. И да. И сега ще ви разведа тук из Creeper Play. Аз ще бъда админ хелпър, т.е. в един сървър, който ще стане най-известния. Напротив е. Напротив. И ето го, това е Creeper Play, ама просто това е нашия билд world, решихме да го правим с... Това е нашия билд world, ето така, това там се пището е супер и посреди. Това е банка. Ето ги дълът пилота. По идея на Дърдък утре. Ето това е банката, където вкарвате си тук някакви монетки и хапачето. Тук карта на лапче. Тук това е автоматична фермичка за шугър, значи като шугърът тук порасне и се стъпва и потия това отива в ей-този чест. Така. И да, тук е enchanting table и тук много яка маника и тук фермата, Creeper фермата е затворена, ето тук. Ето там самая биш, това между другото са кърпи. Това е това, тук някакви неща, аз бях приготвил съставки. Ето тук са ми парите. Ето тук спрей такова ментал. Тук фанта, камъни за Шуменско. Тук някаква мазна, гадна, уникално мазана къщичка, строена от другия човек на PvP Gaming Team. Толкова грозна къща аз не съм виждал с шезлонг вътре. Бъде гъза. Това също е бунгал номер 3. Тук сега трябва да се продават. Тук също още една къщичка. Тук още една къщичка, но як не мога да влезе и тук аз имах една планаче за една къщичка. Тук номер 4 имам още една къщичка. Невероятно да ме покри. Тук още една къщичка. Ям се да ако трябва да го чуете, защото имам още една къщичка. Тук фермичка, тук скеличка, чика. Кичинга, тук ще искам да покрива, тук не знам кога е. За кога говоря така, човек? Сега и тук си влизате и тук уютничко, това е нашата къща, ето тук. Крипър на покрива, човек. И фървет бай фейфо! И така сега хора, наши малко са полигавя. Абонирайте се за мен и за PvP Gaming Team, тъй като ако ги нямаше PvP Gaming Team, нямаше да ми имаме и мен. Брат, някой е слагал TNT на това на мелницата най-отгоре. Тук е един Creeper портал. Това не е рама. И давайте в геймери. Тук една маника по наблюдателница беше много грозно да Дърдък ти го прави. Да, хора, това беше за този клип. Надявам се да ви е харесал. Това беше нашия билд world и до скоро.